Здравейте, пораснали приятели! Аз съм Боби. А това е Мия. А вие гледате Готвим с Боби. Това е канал, в който ние показваме лесни и бързи рецепти за нас децата. Сами да си ги готвим. Днес ще ви покажа как да си направите панакота. Това са нужни съставки за 8 порции. 700 грама пълномаслено кисело мляко, от 2 до 3 супени лъжици сладко какао, боровинки при нас, или вие може да изберете някой друг плод за окраса, като е готово, 100 мл вода, 20 грама желатин, 250 мл течна сладкарска сметана, 100 грама захар и 3 ванилийки. Първо смесваме сметаната, захарта и ванилийките и ги оставяме на бавен огън. Като кипне ги дърпаме на страна. Така. Ванилийките. Мия, може да сложиш ти захарта? Внимателно. Внимателно. Давай, изгледай. Благодаря. Когато сместа кипне, я оставяме настрани, за да се охлади. А сега ние се заемаме с желатина. Взимаме желатина и го слагаме във водата. Може ли да е другото пакетче ми, за да слагам това? Да не го правиш. Така. Сега и другото. Разбъркваме и чакаме около 5 минути да набъбне. Нашият желатин вече е втечнен и го взимаме. Стана като мен! Сега внимателно го изсипваме в сметановата смес. И разбъркваме. Сега като е разбъркана, го прибавяме бавно към млякото. Мия, ако може докато прибавям да бъркаш, може ли? Не. Само ще слагам калата. Какаото? Да. Нека малко да го разбием предварително. Така. А после махам това. Махаме го това. Махаме го. Не, ти го държа за малко. Моля те, бъркай. Бъркай докато го добавям. Дай, бъркай. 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 Така, добавихме нашата сметанова смес към млякото и сега разбъркваме. Какаото ние ще го сложим после като разделим тази смес в двете чинийки. Хайде, сега е добре разбъркано и слагаме. Къде? Сега ще го разделим, Мия. Така, един черпак тук, един черпак тук. Сега изсипваме какаото в едната купичка. Хайде, Мия, изсипвай го. Хубаво. Сега може ли аз да разбъркам? Да. Сега разбъркаме хубаво, за да се насити цвета. Започва. Всичкото става кафяво. Сега слагаме от бялата смес
и само бялата смес до половината. И го оставяме да се охлади за около 2 часа. И сега го оставяме в хладилника. Сега, след като първия бял слой е стегнал, слагаме и кафявата смес. Внимателно и няма за смеси. След като го направим, вече ще може да го оставим пак в хладилника за горе-долу същото време. Сега, след като ги извадихме от хладилника, може да ги сервираме по два начина. Или да се останат в чашата, или да ги обърнем в чиния. Сега ще ги украсим с нашите плодове. И боровинки. Аз сега в нашия случай. боровинки. Мия ще украси чашката, а аз чинията. Една боровинка. Сложи нарче, бебе. Ето боровинка. Една ето тук. Ето. Готово, аз мисля, че така при мен е добре. Ето. И вау! Още маничка. Хоп! Още маничка. Ето. Искаш да сложим тук една боровинка? Готово. Около боровинката. Мисля, че и двамата сме готови с Мия. Ето ги и нашите крем панакоти. Да. Довиждане, приятели! До следващия път! Сега може да ядем. Вече може да ядем, да.